Здравейте! Вие гледате седмичното предаване "Часът на другата България". Аз съм Александър Маринов. Здравейте от мен, Божидар Томалевски, или както вече ме наричат, емигрант. Преди да анонсираме нашите гости, ще споделя няколко мисли с вас. Приключи най-грандиозният политически спектакъл за последните 23 години. Още се чуда кой му е жанъра. Водевил, клоунада или майче му викат референдум. Артистите добре познати, пак от последните 23 години. Публика много малобройна. Да се наложи да се бръкнат от джоба 20 милиона от тези, които дори не искаха да гледат спектакъла. Така е то в демокрацията. Всеки има право на избор. Така е, но правителството май още не го разбра. Емиграцията направи своя избор и то е бойкот. Не отиде до урните, какъв ще бъде избора на изборите, зависи единствено и само от премиера. Някои си спомнят, че той обеща в Чикаго равни избирателни права за българската емиграция, а само преди седмици обеща самостоятелен избирателен район чужбина. Обещанието е обещание, но както е казано, дума дупка не прави. Емиграцията е лъгана, но по-лошото е, че и лейтенантите на премиера се опитаха да ни излъжат. Поканиха ни в Брюксел да гледаме един друг спектакъл от селски модел. Уважаеми господа управляващи, когато обещавате, трябва да помните и да изпълнявате. Защото емиграцията знае своите права, познава правото на свободен избор и ще направи изборът си свободно, като ви освободи на изборите. Правото на свободен избор, да избираме и да бъдем избирани, да живеем в България или не, да имаме второ гражданство или не, да бъдем различни от другите. Това е правото на свободния избор. Темата на днешното предаване – свободен избор или to smoke or not to smoke. И представяме нашите гости. Да пушим или да не пушим, това се превърна в нещо повече от свободен избор на отделни хора, по простата причина, че, както знаете, беше въведена една много строга, повсеместна, тотална забрана на тютюнопушенето. Повечето хора знаят на закрито, но се оказа, че не може да се пуши и по стадионите. Така че това си е една голяма тотална забрана. Тази тема се вписва в нашата дискусия за свободния избор, която върви от доста време и миналия път я актуализирахме, за съжаление, по не съвсем реален повод, какъвто беше този референдум, за който говори Божидар. Но така или иначе, нека да представим гостите. Ще започна с господин Джоко Росич, известен български актьор. В случая за нас представлява особен интерес като гост в качеството си на учредител на Националната асоциация на свободните, свободен избор. Припомням, че основната цел на наскоро създадената асоциация е защитата на пушачите и в по-общ план, цитирам, борбата срещу неработещите закони и тези закони, които разделят нацията. Според мен много актуална идея. Или 90% и 9% от българските гласоподаватели или българите ще ви подкрепят, защото всеки е съгласен, че има много неработещи закони. И вторият ни гост – Елена Ваташка. Както я знаят, председател на Сдружението на футболните фенове и поддръжник, съпортър на нас. Правото на свободен избор или свободния избор. Както и ние от Часът на другата България и от партия Другата България поддържаме правото на свободен избор, защото това е право на всеки български гражданин. Нека започнем с един по-общ въпрос, който заинтересува и нашите зрители в предварителните му обаждания. Наистина ли тази асоциация има за цел нещо повече от защита на пушачите, които според мен има основания да се смятат за дискриминирани? Наистина ли смятате да разширите обхвата на вашата активност към закони, които са безсмислени, неприложими или неприлагани и което, подчертавам още веднъж много важно, разделят непрекъснато българите на някакви категории? Господин Росич, заповядайте. Смятаме. Макар че е рано да се говори, да се обобщава, да се прецизира, защото
Сдружението на 20 на дни. То е току-що родено. Родено по необходимост, родено от обида, от безизходица, от незачитане на права. И понеже току-що роденото е трудно да се каже какво те първа ще предстои. Разбира се, имаме намерения, ако успеем да се преборим с този, как да го нарека, безсмислен закон, то тогава дружеството, сдружението няма да увисне. То ще има друга цел. Или, както днеска Андрей каза, защо следващо да не бъде топлофикация? Защо да не бъде тази енигма, този метър и половина фиш, в който хората просто не знаят за какво става дума. В който има цифри. Човек се обърква и накрая каза: Господи Боже, за какво става дума? Разбира се, но едно по едно, едно след друго. Първото е онова, за което се събираме сега на 1 февруари в 3:30 след обед. Може ли това да се счита като прощапулника на организацията? Прощапулника беше миналия митинг, когато нямаше ни сдружение, ни нищо. Да. Просто събрахме, за да се видим. И оттам възникна идея, че все пак ако останем инокосни, т.е. всеки за себе си, то тогава никой нищо няма да направи. Но ако направим едно сдружение, ако го учредиме сдружението като сдружение, като движение, като воля, то тогава може и да се направи нещо. А трябва да се направи нещо, защото, как да ви кажа, аз съм се родил на Балканския полуостров. Целият ми безкрайно дълъг живот е минал тук. На моите предци също. Много ми е обидно, когато дойде някакъв измит, стерилен особняк, който ми преподава и ме поучава как трябва да живее. Без да знае, да има никакво понятие от това какво представляват Балканите и Балканския полуостров. Какво представляват народите тук. Какви са им традициите, какви са им навиците, какви са им въжделенията, каква им е любовта. Понятие си нямат и дава такова. Моят прадядо е бил съдържател на кафене. Дядо ми е бил съдържател на кафене в продължение на 70 години. Аз го знам това нещо от рождението си. Аз от рождението знам аромата на това нещо. За Бога Господа, романите, произведените на нашите класици са пълни с кафенета, защото без кафене Всичко почва от кафенето. Няма живот. Кафенето е социум. Ние там се виждаме, там се срещаме, там говориме, там си приказваме. Това е предшественика на Фейсбук. Там се оплакваме. Това е повече от Фейсбук, защото е лице в лице. Фейсбук е посредством екран, а това е лице срещу лице. Така е. Това е съдба срещу съдба, това е обич срещу обич, това е приятелство срещу приятелство. И се стига до там, че аз в моето кафене, което го посещавам почти всеки ден, в продължение на последните 30 години, от име на моите 80 години на този студ, трябва да излеза отвънка, извън кафенето и като дама от толкова ръсното шосе да сега да изпушвам някаква цигара. А знаете ли какво се получава? Когато двама-трима от моите колеги, които са пушачи, излезем вънка да пушиме, не пушачите излезат вънка, защото разговора секва, а трябва да продължаваме да си говорим. Кафе без цигара е като секс с дрехи. Така ли да го разбирам? Освен това, за Бога, не само това. Сдружението има цел, тя е подсказана в тая нахвърлената някаква програма, да направим уроци в училища, уроци от вредата на пушенето. Защото ние сме тези, които можем да кажем каква е вредата. Или както каза Андрей, много е смешно, когато една монахиня преподава за секса. Кармелитска монахиня да преподава. Това е смешно. И как може непушач да убеждава некого да не пуши? Това можем ние, които знаеме какво е
Аз не съм пушач, но поддържам вашата идея или правото ви на избор, защото според мен аз би го приравнил последния начин. Преди години, когато аз напуснах България, преди 30 години, това би го сравнил с забраната да пътуваме в чужбина. Спомниш ли, Сашо, едно време никой не можеше да пътува в чужбина. И затова направихме нашето право на избор и избягахме в чужбина. Не никой. Окей, но имаше тотална забрана за пътуване в чужбина. Но си пътуваха и по това време. Госпожо Латашка, да ви питам всъщност два въпроса, един след друг. Първо, към вас и разбира се към господин Росич. За времето, което измина от въвеждането на забраната, мислите ли, че има някакви реални резултати, че нещо се променя към добро, или поне някакви наченки? И второ, общо дето, като видим състава на инициативния комитет, като видим лицата, повечето лица на тази асоциация, те са творчески личности и изведнъж се появявате вие, нали, като лица на една друга организация, също известна със своето свободомислие. Какво е вашето отношение към проблема? Сега, явно живееме в такова време, в което гражданите започнаха да се надушват. Тематични коалиции. Тематични групи. В един момент намираш единомишленици за определени идеи сред хора. Никак не се очудвам, че сред артистичната бохема намираме съмишленици, защото стадиона е също един вид социум. Също място, където ти отиваш от години, забавляваш се, виждаш се с едни и същи хора. Адреналина е голям. Стадиона е място, където ти отиваш именно за да си свободен. Даже в известна степен да прекрачиш някои правила на обикновения сивия живот, които там са допустими, без да носят вина на никого. Да, емоциите. Сега, стадиона е място, където част от хората буквално така влизат с цигарите си или с пурите си, разговарят. Това го прави красиво, интересно място. Аз самата също не съм пушач. Но когато се въведе пълната забрана на стадионите, футболните фенове реагираха така: каква е тая глупост? Ние няма да я спазваме. Най-общо казано, тази забрана се игнорира от всички и всеки пуши. Нито има повече пушачи, нито има по-малко. Нея никой не я спазва. Но там, където обаче камерите показват, хората пазят едно поведение, за да не влязат в ролята на закононарушители, защото те са ръководители, имат някакъв публичен имидж. И всичкото това е едно лицемерие, една голяма глупост, да го кажем. И за това сме против, и за това с тези хора, които се събраха около забраната, ние виждаме също някаква много сериозна наша кауза. Каузата е действително да не се следват сляпо някакви препоръки отвън. Знаеме много добре, че на определени форуми, колкото по-високи са те футболни, се забранява пушенето. Това е все едно да направиш едно луксозно събитие някъде и да кажеш за него има тези правила. Добре, но това не може да се въведе за всекидневието. Това не може да се въведе за селските мачове, за 700-те мача, които си играят на един кръг в България. Защото тази забрана касае всяка открита спортна площадка. Това значи, че гледайки тенис не може да изпуши на цигара, че гледайки атлетическо състезание не може да изпуши. Защо? Защото е забранено. Това не е отговор. Добре, да ви попитам, тоталната забрана за пушене, тя е на закрито. Стадионите са open field или открито место. Какъв е проблема да има примерно сектор за пушачи и сектор за непушачи? Не, хората не биват там да бъдат делени. Те седат по приятели, по компании, по групи. Този пуши, до него не пуши. И те живеят заедно. На кого пречат? Това идва, аз пак ви казвам, част от глупостите в България идват действително отвън. От така наречения Брюксел, там някакъв митичен Брюксел. Не спазват всичко от Брюксел. Но от Брюксел не спазваме важните и принципните неща, а взимаме някакви хаотични работи. Това, което ни казват за законодателството, за медиите, не го спазваме. За разделението на властите и така нататък. Вижте, вие зададохте въпрос дали се е променило нещо. Си се стареца, не е склеротик. Промени се, разбира се. Промени се.
Мисленето се промени. Ще кажа в какъв смисъл. Ето, да речем, един мастит политик, аз няма да му кажа името, за да му правя реклама, гледа го по телевизия, той каза много така авторитетно, че ето, видите ли, откакто влезе в силата този закон, ето, ние сме края на ноември, а с 3% е намалена употреба на тютюневи изделия. Включително това да е верно. Аз бих си, онова, което казах и на пресконференцията в БТА, че Стефан Цвайг е казал, че с едни и същи статистически сведения може да докажеш, че един народ умира от глад и със същите тези статистически сведения, зависимост от гледната точка, може да докажеш, че този народ гази по златни павета. Да, верно е да речем, да приемем, че е верно, че с 3 на 100 е паднала употребата. Само, че господин политика би трябвало да съобрази, че в края на ноември денят трае 9 часа. А през юни и юли денят трае 14 часа. В 10 часа през юни и юли още светло. Когато сме на снимачна площадка в 10 вечерта, още снимаме. Та нормално е края на ноември да се намали с 3% употреба на тютюневите изделия, просто защото да не е къс. Трябва да се мисли за това нещо. Мечките имат летаргичен сън зимата. Нормално е хората да пушат по-малко. Аз очаквах след тази забрана на пушенето в заведенията, очаквах, че да речем към всички заведения, кафенета, ще се юрнат едни хорди и стада от непушачи, че ги напълнат, ще стане един страхотен оборот и ресторантьорите ще останат страхотно доволни от цялата тази промена. Ама не стана. Те останаха празни. Имаме зрител на телефона. Може ли, чуваме ли се? Да, чуваме се. Добър вечер. Добър вечер, слушаме ви. Казвам се Веска Костадинова от Тутракан и искам да взема отношение по темата. Имате 2 минути. Добре, благодаря. Значи, според мен, точно защото законът е лицемерен, точно за това не се спазва. Значи, собствениците на заведения бяха предупреждавани 2010-та, че предстои някаква забрана. Защо не беше подготвено обществото за тази забрана? При положение, че над 40% от активното население на страната пуши. Само за сравнение, в скандинавските страни процента е 15%. Преди въвеждането на тоталната забрана не се пушеше в болници, училища, детски градини, администрации. Защо със същия този хъс проверяващи, доброволци и доносници не спазваха? Това за доносниците е интересно. А вие какво препоръчвате? Ами аз препоръчвам и имам директни въпроси към министърката на здравеопазването. Няма тук, Да, искам да ги чуе. На нея ни ли пречат големите билбордове, които все още стоят и рекламират цигарите? На нея ни ли пречи, че няма работеща политика държавна за превенция? Вие знаете ли, че ме насетихте, както се казва, на един страхотен билборд на Булгартабак. Булгартабак с поглед в бъдещето. Това не звучи ли много интересно, с поглед в бъдещето? Ами, абсолютно интересно. И Булгартабак определено остава в страни от темата. Значи цялата тежест трябва да изнесат собствениците на заведения, без да произвеждаме цигари. Искам да кажа, че клиентите избират нас, а не ние си избираме клиентите. И затова, понеже нашите заведения са наша собственост, искаме да има място и за пушачи, и за непушачи. Тротуара е обществено место и там е местото, където могат да стоят всички. Понеже общинско, то е обществено место. Там е място на всички, а не само